Своеобразен рекорд в майчин дом. 18 двойки-близнаци са се родили там през месец януари. Преди година в най-голямата АГ болница у нас проплакаха 5 двойки-близнаци, а 2 майки родиха тризнаци. Алеша Шаламанов разказва. Маратонът от раждания на близнаци в майчин дом започнал след 10 януари. Част от бебетата проплакали по-рано от очакваното. Светлана прегърнала първородните си дъщери за първи път близо месец преди термина. Те са двояични близначки с 2 отделни плаценти и това си беше огромен товар. Родиха се 2,260 и 2,90. Доста големи килограми за близнаците. Нарекла ги Рая и Дара. Избрахме си имената още преди да се родят, като за нас беше от значение най-вече това, че искахме да благодарим на Господ, че ни е дарил с такава двойна радост и че най-вече беше благосклонен към мен да ги износят. Момичетата са под лекарско наблюдение. В неонатологията на майчин дом се грижат и за част от другите близнаци, родени през януари. Това са бебета, които могат да имат малко по-бавна адаптация, могат да бъдат с гранично или по-ниско тегло, съответно да имат нужда от наблюдение в интензивно отделение, може да имат нужда от венозно хранене. Близнаци се раждат все по-често през последната година, забелязват лекарите. До някъде това се дължи на асистираната репродукция. Част от тях обаче са заченати по естествен път. За миналата година интересно е, че нашата болница се родиха 5 тройки тризнаци, като така това е съобразен рекорд дори за нас, за цялата година. Всички бебета са добре, изписани отдавна в къщи, част от тях се връщат, ни покажат колко са пораснали. През януари в майчин дом са родени над 280 бебета.